Здравейте всички, които ме гледате. Ето го и, може да се каже, първият официален епизод от, нашия кариер мод с отбора на Аякс. Този кариер мод, обещаваме, ще бъде не по-интересен, и по-обещаващ като резултати от този на Тотнам, защото тук сме фаворити за титлата. Исках само преди да почнем да ви покажа какво искат от нас този сезон. Да спечелим лигата, дивизията, в купата на Холандия да стигнем до да преминем една 16-та финалите и в Лига Европа да преминем в knockout stage. Това е елиминационната фаза или в осмина финал в Лига Европа, или на една 16-та финалите в Лига Европа, а пък по не беше шампионство, извинявам се. Така че според мен ще е постижимо. Нека да подпишем. Само да кажа, че ако не го изпълня, ще не вълнят от Аякс, но аз ще го изпълня, така че нека започнем първият добър от сезона. Добре дошли в Амстердам арена на стадиона на Аякс. Аякс посрещат ADO Den Haag. Странен отбор, първи името им. Но този отбор са много опасен, така че не би трябвало да ги подценяваме. Ние естествено сме фаворити в този двубой. Но нека да видим как ще започнем този. Добре да започнем сезона добре, защото без това съм фаворити за титлата. Трябва да започнем добре. Ето го новото ни попълнение, Андрус Таузенд от Тотнам. С номер 13, ето го Таузенд, изключително момче, само на 22 години Андрус Таузенд. Това е вратаря, предполагам, на противника на отбора, защото нашия вратаря не изглежда така. Ето ги двамата капитани. Де Йонг от нашия състав, от тях не знам. Ето го нашия титулярен състав. Виждате го на екрана. 4-3-3 е нашата схема, която ще играем в този двубой. Схемите мисля да ги сменям на промо, коя схема ще е най-ефективна. Ето ги състава на опонентите ни. И те имат същата схема като наш 4-3-3. Но нашите играчи са много по-добри от техните, но не да не ги подценяваме. Ето 4-3-3 тяхната схема. Така че нека започнем този интересен двубой. Центриране! Аут. Сега обаче възможност за 1 на 0! Сили се спасява! Ериксен, добре към Фишчер! Центриране на Фишчер! 1 на 0! Сикс Порсон! Или там се признася. 35 минута, 1 на 0 за Аякс. Чудесно начало! Ето за това ставаше въпрос, че имаме много млади таланти, които ще се развиват. Един от тях е този, който вкара в това изключително попадение с глава. Първо попадение за сезона и първа асистенция за Фишчер. Вижте. Великолепно надскочи и нямаше никакви шансове за вратаря. 1 на 0. Силесен. И край на първото време, уважаеми зрители. Нямаше много интересни положения, но в 35-та минута Аякс караха едно попадение така, Аякс борят на ADO Den Haag. С 1 на 0. Но Андрус Таузенд се връща! Възможност за второ попадение! Каква грешка! И Андрус Таузенд се разписва! Изключително! Дебюта си Андрус Таузенд отбелязва и прави изключителен целебрейшън. Каква грешка в защитата на противника ни Андрус Таузенд на празна врата. Вижте, направо му подадоха топката и той нямаше как да изпусне от такава дистанция. И то на празна врата. Ето вижте, вратаря ще е фане, но той защитник просто асистира на Андрус Таузенд. Така, Аякс побежда с 2 на 0 в 52-та минута. Сега Божен ще отнема. Обаче възможност за противниковия отбор. Центриране! 2 на 1. О, не. Ван Дуйнен. 54-та минута. Противниковия отбор се връщат в боя. Но не. Груба грешка в защита. 2 на 1. Колко интересен двубой. Сега възможност за 2 на 2! Изстрел! Не, топката е спряна. Възможност си още възможността не е уминала! 2 на 2! 57 минута, Кабрал! 2 на 2! Какво стана с нашата защита? О, колко голям шок! 2 на 2! В рамките на 3 минутки! 2-2! Интересно! Топката бе отнета! Фишчер!
Фищер, центриране на Фищер! Града! Няма гол! Топката не очаквах да се върне при мен и не нанесох удар. Контратака! О, не! Влизане! Аут! О, какъв пропуск! Добре, добре, оставяме в битката. Какъв пропуск, вижте на... То не беше точно на празна врата. Смяна в състава. Блинд! Центриране! 3-2! Второ попадение за този гений на футбола! Изключително! Аякс провеждат отново 3-2! 73-та минута! Какъв матч! Изключително! Този път нямаше как да изпусна. Как се разтигна това момче, бе? Гати таланта! Виждате главата му направо се едно ще се откърти. И вижте Деле Блинд как центрира успешно топката и... Гол! След фрапантния мой пропуск 3-2 за Аякс. Фищер се измъква! Центрира топката, много назаде. Право в ръцете на вратаря Кутиньо. Край над боя! Изключително драматична победа с 3-2 на Аякс. Наглед матча беше лесен. Щеше да бъде лесен. В 35-та минута Аякс откриха чрез Сикс Порсон. 52 след изключителна грешка в защита Андрос Тазент отвои за 2-0 и в рамките на 3 минути Ван Дуин и Кабрал вкараха 2 гола за 2-2 и в 73-та минута този гений на футбола Сикс Порсон вкара трето попадение 3-2. Изключителен матч. Е важното. Виждате за какво става на въпрос. Вижте колко един отборство сме спечели 28 се спечели само 7. Така че беше интересен футбол. Лесен от Хъл Сити. На стойност 2 милиона 800, която аз ще откажа, защото Яспер Силесен е много добър вратар и ще се развие доста. Добре дошли на Амстердам Арена. Второ домакинство този сезон. Втори матч срещу Гол Ахет Еглес. Тес много трудни имена имат, бе. Но както и да е. Залагам на същия състав от миналия двубой, който беше много драматичен. 3-2 победихме. Изключителна победа. Та в този епизод, в този матч, както казах, нямам промени, същата схема, същите футболисти. Андрос Тазент с миналия двубой беше дебютен и вкара дебютно попадение. Ето този Фищер се отчети с асистенция в миналия двубой. Та този отбор също не е за подценяване. След като направих 2-0, подцених отбора, нали, в миналия двубой. Противника ни. И те вкараха 2 гола в рамките само на 3 минутки. Но после ние ги победихме. Ето виждате състава ни 4-3 е нашата схема. Както винаги. Явно ще се оставим с тази схема, защото ми хареса играта от миналия кръг. Ето го и състава на нашите опоненти. Шхенк с 2 гола в лигата. Той нападател трябва да го пазим. И тяхната схема 4-3-3. Явно холандския футбол е схема 4-3-3. Както и да е. Нека да започнем този интересен двубой. Каква грешка сега? Сигурен! Града! О, стига! Какъв то късмет, бе! Каква града може? Центриране! Гол! 1-0! Този път вкарва Сикс Порсон. Трети гол в лигата. 12-та минута Аякс откриват резултата. Изключително. След като цели града, този път не успя. Този път успя обаче. Изключителен талант е това момче. Сега Сикс Порсон стреля! Спасяване на вратаря. Това момче просто не спира да ме изумява с техниката си. Кристиан Ериксен центрира от корнера. Към Сикс Порсон. И стрелял. Така ли? Топката бе блокиран. Тазент сега. Пас към Тоби Алтенвера. Алтенвера стреля! Спасяване на Рум. Де Йонг. Топката остава в него. Центриране! Ох, какъв изстрел на Тазент! Спасяване! 2-0! Фищер отбелязва 25 минута, 2-0 за Аякс, изключителния Аякс. Какъв изстрел на обаче на Андрос Тазент и после Фищер на празна врата нямаше как да изпусне от такава позиция. 2-0 за Аякс, 25 минута. Сега добра игра. Фищер! Добре разтегли играта към Божан! Божан! 3-0 за Аякс, безпроблемни! 3-0 за Аякс, 31 минута. Изключително! И Божан открива своята сметка за сезона. Гол и асистенция за Фищер. Безкомпромисен удар. Така, Аякс вече воля с 3-0. Добър пас! Топката стига до Фищер!
О, какво добро спасяване на Рум. Сега Ериксен ще центира. Кристиан Ериксен към Тоби Алтенвера! Топката колко близко пропуча. Какъв пропуск на Тоби Алтенвера и той да открие голата сметка за сезона. Възможно са 3 на 1. Изстрел! О, колко не точен изстрел. И това беше край на първото по време. След безкомпромисна игра от Аякс, те водят 3 на 0 на почивката след попадение на Сикс Порсън в 12-та, Фишер 25-та и на Божан в 31-та минута. Изключителен на Аякс. Ето ни през този проблем. Да видим дали опонентите ни ще вкарат някое друго попадение или ние ще надънем още. О, този премина между всичките! Центъра! Няма да има... Или? Спасяване на Яспер Силесен, след това града. И тук ще имаше от картон за Андерстаден, наистина. Направих много грубо нарушение. Вижте, го в удар. Сега Ериксен ще центъра. Ериксен към Сикс Порсън, удар! Спасяване на Рум. Трудна смяна в моят отбор. Виждате кои пускам и кои излизат. Искам да освежа малко състава и да дам шанс на тези момчета. Все пак резултатът е тръгнал. Добър пас към Сноуграс! Изстрел! Оу, колко първото време. Край на матча. Победа с 3 на 0. Лесна победа за разлика от миналия матч. Пак карахме 3 гола, но там допуснахме 2. Така вкарахме 3, допуснахме 0. Чудесна игра от нашия отбор. Правили към тяхната врата, те само 3 изстрела. Точните са 13 на 2, а головете са 3 на 0. Наистина много положение изпуснахме. Но какво се прави? Оцелихме града, мисля, че е в този бой. 21 борца ще спечели, а те само 6. И така. Ето го и класирането. Ние сме втори. Първи са ПСВ, но те имат само по-добра голова разлика от нашата. Виждате, ПСВ има 2 победи. 7 гола вкарани и 0 допуснати. Ние имаме 6 гола вкарани и 2 допуснати. Тяхта голова разлика е 7, нашата е 4. Но следващия кръг се изправяме срещу Ази Алкмар. Този двубой ще е много интересен. Чудесни 2 мача, победихме с 3 на 2 отбора на... Чайте също го намеря на... Също ти са 18 отбора в тази лига. Това не го знаех, но както и. Да, интересно беше. Надявам се епизода да ви хареса. Ако да, дайте може да се абонирате за мен и дайте положителен вот за този клип. И до следващия път.